Значи, здравейте на всички. Вече можем да започнем. Първи ще представят проекта си с име преди, сега и след това. Здравко Запрянов и Мария Трендафилова. Заповядайте. Добро утро на всички. Както разбрахте, аз се казвам Мария Трендафилова, това е Здравко Запрянов. Ние сме от училище СОУ професор доктор Азен Златаров, град Върхомай и сме от 10-ти клас. Наши ръководители са госпожа Таня Сребрева и госпожа Ваня Георгиева. В следващите няколко минути ние ще имаме удоволствието да ви представим нашия проект, който, както разбрахте, се казва преди, сега и след това. Нашите задачи за този проект, които ние си поставихме, са да обогати общата култура на всички, които гледат този проект, на всички подрастващи и да накарат всички да се замислят за миналия етап, за периодът сега и за това как си представяме живота в бъдеще. При изработването на проекта ние преминахме през следните етапи. Първо, ние избрахме тема, след което потърсихме информация в интернет и се консултирахме с специалисти по информационни технологии. След което измислихме структурата на проекта, направихме го, разговаряхме отново с учители по информационни технологии, по биология и по история за достоверността на този проект и накрая изработката на целия проект. Проектът е направен изцяло на флаш, като се сблъскахме с малко по-големи трудности при направата на 3D моделите. Проектът съдържа основно 3 модула преди, сега и след това. Като модулът преди изобразява живота в миналото, сега светът в 21 век, а след това светът, как ние го виждаме в бъдеще. И накрая, но не на последно място, проектът съдържа модул с използваната литература. А сега давам думата на Здравко, който ще представи същността на самия проект. Проектът се стартира от Индекс. Проектът започва с кратко интро, след което елементите на интрото се разпределят в 6 части, което е и самият проект. Най-голяма трудност срещнахме при направата на видеото, при което искахме да покажем развитието на сградите в миналото и сградите в настоящето. По всяко видео има информация за самата епоха или за самите елементи. Следващата опция е преди. Тя изобразява видео от епохата на миналото, както отдолу има информация. Чрез натискане на бутонът напред отиваме във втора страница, в която сме показали още снимков материал, както и информация, за да се представи по-добре епохата. Другият модул е сега. В него също има видео, което изобразява сградите и развитието на хората в сегашно време. Избрали сме това видео, защото мислим, че най-добре ще представи това. Отново имаме бутон напред, чрез който стигаме до втора страница, където имаме информация, снимков материал. Снимките могат да се оголемяват. Под всяка информация има по няколко въпроса. И последният модул е след това. Той е структуриран по почти същия начин, както другите. Има снимков материал, информация. Други снимки за самите епохи можем да намерим в галерията, където сме избрали от всяка епоха по 2-3 снимки. И информация отдолу за самите снимки или за самата епоха. В последното меню сме показали използваната информация, както и авторите на проекта. В заключение искаме да кажем,
че ние, целта на този проект беше да покажем един съвсем по-различен поглед на света през нашите очи и да въздейства върху мислите на хората и да ги накара да бъдат по-добри. Благодаря. Не, аз като цяло въпроси нямам, само препоръки. Сайта е хубав, но е хубаво да е центриран и да е по-голям. В смисъл и големина на шрифтове и така нататък са по-малки, трябва човек да се взира да чете. Другото, което ме направи впечатление, само като препоръка, като кликнеш на автори, тези линкове не са активни. И аз примерно какво не мога да си ги копирам. Дори елементарното да направя копи-пейст в браузъра, не мога, трябва да съм на целия, примерно виждам тук някакви URL-и, които са супер дълги, ще ме откаже да погледна цялата информация. Защото ми сте филтрирани, така от всичките сайтове сте избрали най-доброто, се сложим тук. Да. Аз имам два въпроса. Първо, каква е причината целият сайт да бъде на флаш? Защо сте решили така? И второ, 3D-то, което сте правили на видеото, как сте го направили? Решихме да го направим на флаш, защото изучавахме тази програма, а и двамата можем да се включим в направата на самия проект. 3D моделите, част от самите елементи са готови, другата ние сме си ги направили, а анимацията и свързването на самото видео и анимацията на елементите сме направили ние на 3D Studio Max, после ги събрахме в Sony Vegas. Аз искам да питам, снимкови материал откъде събрахте? И видеята? Снимковия материал го взехме от интернет от показаните линкове, които са тук. Част от видеото пак е от тези сайтове, свободно разпространение. Другата ми забележка относно навигацията, имам само една забележка, ще нямам друга. И структурата, нали, споменахте, това е първо, след това казва, това е второ, нали, преди, сега и така нататък. Да. Обаче в навигацията не са показани първо, второ. Смисъл, ако нещо е цен, за мен е цен преди, сега и след това е важната информация в сайта, следва, нали, да покажете по-важната информация на сайта, която направите в менюто, така че аз да разбера, че тя е по-важна за вас. А съответно автор и така нататък може да бъде изнесен в някаква навигация или удобно. Така решихме да го направим, защото главните менюта, които са тук, са така по-добре разпределени. Видеото го сложихме на първо място, защото и в бъдеще смятаме да добавяме и нови работи и да го подобряваме. Добре. Ще не отговорите на въпросите, които сте задали? Моля? Защо не отговорите на въпросите, които сте задали? Няма проблем, всеки. Синк. Това си могат да написат. Не знам. Добре. Извиня, имат ли право другите участници да питат? Ние с нощи го обявихме това. Това са няма да се задават. Въпроси няма да се задават. Добре. На практика се получава едно заяждане. Да. После да се бият. Ако се бих и заяждане, на друго място не е. Добре. Благодаря.